Здравейте, хора! Можете ли да повярвате кой се завърна? Аз все още не. Даже не знам как изобщо да говоря, защото от толкова време не съм снимала. Не, слънцето се скри. Не, има го още. Така. От толкова време не съм снимала, че в момента ми е супер странно. Ама наистина много. Но все пак се радвам, че правя това видео. То ще е кратко. И основните му цели са да ви покажа, че все още съм жива и не съм се отказала от своята мисия. Ще продължа да снимам. Стига да имам достатъчно място в телефона и вие да искате, разбира се. И също така, другото, най-важното е да ви попитам какви видеа искате, какво очаквате. Като цяло приемам предложения. Това видео е основно за да приемам предложения. Дали... съжалявам. Дали искате нови видеа, различни видеа или като предишните, само че по-кратки или по-дълги, или не знам, каквито решите. Оставям на вас решението и предложенията. Разбира се, ще направя няколко видеа. Ако не получа коментари, ще правя видеа и ще видя кое най-се гледа, кое най-се харесва. В момент, че още съм в училище, идват деца и на мен ми става неудобно, но сега ще продължа. Намерих времето кога да снимам. Точно сега имат тренировка по волейбол и тичат дечица, тук идват. Но иначе съм сама в двора. Перфектното време всъщност има слънчице, така това беше отклонение. Маля, аз много се отклонявам. Виждате, в някои аспекти все още съм си същата, но доста неща се промениха. Все пак и аз пораснах. Доста неща се промениха. Имам доста какво да ви разкажа. Разбира се, ако вие искате. Предполагам, ще стане доста дълго, пък не искам да ви отекчавам. Но ако искате видео да ви разкажа какво се случва с мен напоследък и като цяло, мога да го направя. Но всъщност решението е ваше, защото може някои да искат психологически видеа, други може да искат друг вид видеа. Веднъж бях получила предложение да правя видеа с рисуване. Не съм го забравила това предложение. Даже доста ще е добре да направя такива видеа. Мисля, че могат да бъдат доста полезни, се надявам интересни. И като цяло, всъщност, предлагайте ми каквито теми искате. Може да задавате всякакви въпроси. Абсолютно всичко. Каквото ви дойде на ум, пишете ми в коментарите. Аз винаги ще се радвам да направя ново видео по ваш интерес. И така, хора, да видим нещо пропускам ли да кажа в това кратко видео, което вече стана 3 минути. Не знам какво толкова казах, но да, аз имам леко склонността, като говоря пред камера, така малко да се увличам и да казвам много неща, които може и да нямат много смисъл, но пък да, това съм аз, това ми е в природата, какво да направя. Но, както и да е, ако искате видеа нови, ми пишете какви искате да бъдат те, много повторения, не знам, просто в момента ми е толкова странно, че говоря пред камера, сякаш не съм аз, но в същото време съм аз, но съм пораснала. И да, имам някакви идеи, мисля да ги осъществя и както, не знам дали го казах или беше в предните видеа, които изтрих, защото все нещо ставаше. Ще да казвам. Да, че се надявам да имам място в телефона, може вече и да го казах, но ще видим. Каквото е отредила съдбата. Така, не съм се отказала, жива съм и продължавам напред и очаквам вашите предложения, коментари и ви изпращам много любов.